Улфи огладнява. Майки, днес е големият ден! Ще запозная най-добрия ми човешки приятел с Улфи, любимия ми зверски приятел. Винаги съм искал да сме заедно. Искам го с цялото си сърце! Нямам търпение, Бънсен. Как ми е косата? Няма значение! Улфи ще те хареса всякак! Значи не харесваш прическата ми? Не, само казвам, че Улфи е най-страхотният. Ще ти даде и ризата от гърга си. Имаш предвид гърба си? Не, гъргът е орган, който хората нямат. Моят е летаргичен в момента, което е добре за всички. Дано Улфи пристигне скоро. Стъмва се. Не, това е гигантската му сянка, която блокира слънцето. Това е вълк! Не, това е Улфи. Сърдечни поздрави от мен, мили приятели! Време е за зверско ръкостискане! С Улфи се познаваме отдавна. Отгледали сме под една и съща